Здравейте, приятели! Вие сте с седмичното телевизионно предаване Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и ви каня да останете заедно с нас в следващите 40 минути, които обещавам ще са много интересни, тъй като ще видите първата част от обзорния филм за деветото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2019. Музикалният форум се проведе от 22 август до 1 септември. Градовете домакини бяха Несебър, Поморие и Свети Влас. В форума взеха участие над 100 състава от страната и от чужбина. Във втората част на предаването ще видите рубриката ни Песен на месеца в пълния и регламент. Сега ви оставям да се потопите в атмосферата на световния шампионат. Предполагам, емоциите, които ще изживеете, ще бъдат прекрасни. Световен шампионат по фолклор World Folk 2019. Под мотото Идентичност, многообразие, толерантност се проведе тази годишното девето издание от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАВ. И през 2019 година шампионатът се състоя под патронажа на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО и прие домакинството на едни от най-китните български черноморски селища – Несебър, курортен комплекс Слънчевряк, Поморие, Свети Влас. Форумът се проведе с подкрепата на голям брой държавни, областни, общински и кметски структури, посолства, културни институции, туристически, рекламни и модни компании, електронни и печатни медии. Всички концерти и официални церемонии в рамките на шампионата бяха достъпни до интернет потребителите от целия свят чрез специално създадени платформи за видеоизлъчване на живо в глобалната мрежа. От 22 август до 1 септември изява в престижното музикално събитие имаха повече от 2000 участници от над 100 фолклорни състава. Това е втория път, в който идваме в България и втория път, в който участваме в шампионатите на ЕАВ. Миналата година участвахме в Жива вода в Хисаря, в Балканския шампионат. Това, което ни върна обратно в България, е вашата организация на фестивалите, която е много добра. Също така, друго, което ни връща е, че сте много топли, много приятелски настроени и станахме приятели. За първи път нашия колектив е в България. Харесва ни тази страна, харесват ни пейзажите, харесва ни морето, природата, хората, разбира се. Миналата година бяхме в България, в град Китен. Там участвахме в Еврофолк Черно море и лично президента на ЕАВ Калоян Николов ни покани на шампионата. За това дойдохме и се радваме, че участваме тук. Това е първият път, в който посещавам страната ви и първият път, в който участвам в такъв голям фестивал, в толкова значимо събитие. Много съм щастлив. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАВ, в която членуват над 450 фолклорни международни фестивала, е акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериално културно наследство на ЮНЕСКО. В партньорство с Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ и Световната фолклорна академия, организатори на Световния шампионат по фолклор World Folk, ЕАФ работи усилено за осъществяване на основните цели на Конвенцията на ЮНЕСКО от 2003 година за опазване на нематериалното културно наследство, съхраняване, възраждане и разпространяване на фолклора на отделните народи. Стимулиране на общностите за проучване, пресъздаване и споделяне на познанието между поколенията. Формиране на чувство за идентичност, но и на толерантност между различните нации. Тези цели намериха израз в таз годишното мото на Световния шампионат по фолклор – идентичност, многообразие, толерантност. Фолклор обединява абсолютно всички нации. Това е чувство
което е тук в сърцата ни. Станахме впечатлени от участниците. Дори да не разбираме тяхният език, посланието, което те ни предадоха, беше достатъчно. Толерантност, това значи да обичаш не само своята култура, а да приемаш и чуждата култура. На това учим децата в нашия колектив. Да приемат, да обичат не само собствената идентичност, но да умеят да оценяват и многообразието по целия свят. Защото всеки народ носи нещо ценно. Този фестивал е за фолклор, за национална музика, песни и танци. Тук наистина се показва идентичността на народите. Мисля, че е брилянтно мото. Официалното откриване на 9-я световен шампионат по фолклор World Folk се проведе на 23 август на сцена Арена в Свети Влас. Hello, България! Good evening to you all. Здравейте, България! Добър вечер на всички! Много съм щастлива да бъда на тази сцена, да съм свидетел на още едно издание на този прекрасен шампионат. Мисля, че националното наследство, каквото е фолклорът, каквото е фолклорната музика, е най-ценното и прекрасно наследство, което човечеството е създало. Искам да пожелая успех на всички участници и организатори. Бог да благослови всички ви! Добър вечер, драги участници и гости на 9-я световен шампионат по фолклор. България наистина е една слънчева страна и съм много щастлива, че именно тук се провежда толкова голям международен фестивал и конкурс. България е винаги отворена за приятелства и творчество. Поздравявам ви и ви желая прекрасни дни тук в България. Скъпи гости, уважаемо жури, уважаеми участници, щастлив съм да бъда тук пред вас. Човечеството е на тая земя близо 2 милиона и половина години. През всичките тези години човека пази чувства на съпричастност, уважение и ние, като наследници на милионите поколения преди нас, сме длъжни тези чувства да ги предадем на следващите поколения. Искам да благодаря на участниците, защото те отделят своето време, своята енергия и сили да запазват тези чувства, които са най-добре изразени в фолклора на всеки един от народите. Официално обявявам за открит 9-я световен шампионат по фолклор. Да ви е честит! Успехи на всички! Благодаря, да сте живи и здрави! Деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk ще остане в летописите на форума с провеждането на 7 концерта с състезателен характер и осъществяването на богата съпътстваща програма. Сред първите съпътстващи събития беше срещата на нациите, приятели в многообразието, която се състоя на 25 август. Днес показахме наша традиционна народна песен, показахме още наша традиционна игра – танц, в който ние изразяваме себе си. Беше много хубаво, беше супер, окей. Това е много добра идея, защото музиката и танца създават приятелства, тъй като са много близо до сърцата и обединяват хората. Кой фолклор ви допадна най-много? Всички ми харесаха. Всички са много хубави и показват специфични неща. Аз изпълних гърлено пеене. Идвам от Китай, вътрешна Монголия, където гърленото пеене е традиционно за монголците. Много ценно културно наследство и съм много щастлив да го покажа тук. Днес представихме национална тържествена песен. Танцът също е традиционен, празничен танц. Много ни хареса събитието. Беше прекрасно. Много сме щастливи, че имахме възможността да покажем изкуството си на света на тази сцена. Всички участници са прекрасни. Много сме щастливи да бъдем тук на сцената и да научим малко от техния фолклор.
Ние представихме Ширто от Македонска фолклорна област и Дунавско хоро от Севернешка фолклорна област. Забавлявахме се много, беше ни много забавно с колегите от чуждестранните състави и наистина се сприятелихме с колективите. Регламентът на Световния шампионат по фолклор World Folk е основан на правилата от оценителната система на световната ранглиста по фолклор. Според нивото на представяне на участниците, журито отсъди различни по степен награди в 9 жанрови категории, в 2 възрастови групи и по 3 критерия – сложност и техника на изпълненията, визия и сценично поведение. За 7-ма година председател на международния журиращ състав беше професор Николай Кравцов, заслужил деятел на изкуствата в Русия, кандидат-изкуствовед, декан в Санкт-Петербургския държавен университет за култура и изкуство, лауреат Золотой книги Отечества. Членове на журито – маестро Георги Янков, хоров диригент и музикален специалист, и Валентин Халваджиев, хореограф, автор на десетки танцови произведения. Арбитри на журиращата комисия – Вълко Любенов, почетен деятел на културата, режисьор и хореограф, заместник-председател на комисия 6 към ЙОВ и ЮНЕСКО, Мариана Нуцова, етнолог и програмен директор на телевизионно студио Еврофолк, и Цацрал Баатар, директор на Art Lar Culture и азиатския шампионат по фолклор Азия Фолк Улан Батор, Монголия. Сред най-големите отличия от наградния фонд на Световния шампионат по фолклор е номинацията Златен Орфей, която осигурява на носителите право за участие в крайното класиране. От първите три конкурсни вечери журиращия състав на деветото издание на форума отсъди номинацията на 4 фолклорни състава. Очаквахте ли тази награда? Малко се надявах. Представяме нашия си белчински фолклор. Песните сме ги учили под нашите майки и баби и повече от Мегдана, от жените на хорото. На празник пееха и ние по-малки слушахме и така. Над 40-50 песни имаме събрани, но по-малко ги пееме, че нашите песни са тежки. Нашето е двугласово пеене. Двугласовото пеене се състои от една викария, къде при нас казано разтриша. И другите се казват влачари. Влачариите карат повече на втори глас. В момента се чувства отлично. Щастливи сме всички. Доволни ли сте? Да. Състава е от 5 години. Най-напред тръгнаме от Хисара. После бяхме на Свети Влас. А миналата година отидеме на Китен. И там също награди, както и сега. На Велико Търно също май месец участваме. И имаме много репертуар направен. Какво е специфичното на вашия репертуар? Те са от нашия край, Пиринския край. Обработките са мои, почти мои обработки. Има и някои на някои композитори. Аз съм много доволна, че бях председател на читалището в Катунци, когато се сформира 2014 година този ансамбъл. През тези 5 години те показаха много, но сега пък искам тук да благодарим на новия председател Стоян Ангов, да благодарим на господин Кирил Котев, който е кмет на община Сандански. Те винаги ги подкрепят и всичките им участия са благодарение и на тях.
Хомском кирядын Амара алып күнан Агнавар жұмыр сүйрәдін Ерінен толбару Сар сүрдің езірдама Бүйгіта Сана ғыттан ерәді Нашият колектив Алагар Далбардара е създаден през 2015 година. Изпълнихме два танца. Танцът Исаха Аян символично представя жените якутки, които яздят коне на празника Исаха. Исаха, това е нашият дългоочакван празник, с който посрещаме лятото, началото на новата година. А това е махало от конски косми, което при нас се използва за пречистване от духовете и молим за благоденствие. Другият танц из Охор Мастерицей е вдъхновен от факта, че от древни времена жените в Якутия се прославят като господарки. Затова нашите жени носят такива скъпи кожи, тежки плотове и украшения от бисер и сребро. Те са умели господарки. Това показва танца. Танцовия състав е създаден по идея на част от танцуващите още в ансамбъла жени. Създаден е през 2008 година в град Ябланица и продължава да се развива до днес. Миналата година имахме 10 годишен юбилей, който отбелязахме със страхотен празничен концерт в града. Били сме в много други държави – Италия, Австрия, Унгария, Румъния, Македония, Сърбия. На тази сцена показахме танцът Златна Добруджа по хореография на Стефан Стефанов и музика на Коста Колев, великият композитор, и Шарена Гайда, хореография Ивайло Иванов и музика Георги Андреев. Състава включва близо 20 човека. От тази година вече имаме и нови попълнения, които се обучават и в последствие ще влезнат в основния състав на ансамбъл. След концертите от първата част на състезателната програма на 9-я световен шампионат по фолклор World Folk, организаторите посрещнаха новите участници в форума, както и участниците в научната конференция с международно участие «Живо културно наследство – опазване, практики, информационни технологии». Конференцията, съвместна инициатива на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Еврофолк Академия, Института за етнология и фолклористика с етнографски музей при Българска академия на науките, Института по математика и информатика при БАН и Санкт-Петербургския държавен институт за култура и изкуство Русия, се проведе за първи път в рамките на шампионата. Началото на конференцията беше поставено с официално откриване на документалната изложба на научния архив при БАН Михаил Арнаудов «Живот, посветен на България и науката». Научният архив на БАН има така голямата чест да представи една от изложбите за голямите български фолклористи и етнографи етнолози. Това е академик Карнаудов. Той завършва докторантурата си в Прага. Много е работил в областта на народните обичаи, нрави, на добър час на всички на конференцията и ви каним да разгледате нашата изложба. Участниците в конференцията присъстваха и на откриването на обновеното издание на фотоизложбата «Фолклорът. Споделено познание. Минало, настояще, бъдеще», която включва над 100 фотографии на официалния фотограф на ЕАФ Георги Нуцов и снимки, документиращи резултатите от националната програма «Фолкноу». Изложбата е представена в програмите на редица форуми, провеждани в България и чужбина, сред които и седмата сесия на Общото събрание на държавите, страни по Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство, проведена в централата на ЮНЕСКО в Париж. Тези снимки са избрани от повече от 3-4 хиляди. С всеки един фестивал набъбва архива на асоциацията. Всяка една от снимките е описана откъде е, къде е снимана, кой е на снимката. Има снимки почти от цял свят.
По време на научната конференция се проведоха 5 сесии с доклади на лектори от музеи, университети, научни институти и културни организации, дискусии върху проблемите на опазването на нематериалното културно наследство, както и кръгла маса на тема «Ролята на неправителствените организации при опазване на нематериалното културно наследство и начини за насърчаване на добри практики». Тази конференция се провежда за пръв път в този формат, но тя води началото си от две други наши конференции на същите организатори. Каква е идеята конкретно на това издание на конференцията? Идеята е основана на живото културно наследство и приложението на съвременните технологии за това опазване. Впечатлен съм, че в конференцията има участници от много страни, които представиха своите идеи за съхранение на традиционната култура, различни начини как да се прави това. Особено ме впечатли името на конференцията – «Живо културно наследство». По мое мнение, конференцията беше своевременна и много актуална, защото всяко общество трябва да поддържа пулса на живота си, особено по тези сериозни въпроси, като история, духовност, нематериално наследство, как да се разпространява и как да се съхранява. Можем да го запазим, като го скрием, например, в чекмеджето, а можем и да го преосмислим на генетично ниво и да вложим своето отношение. И мога да кажа, че конференцията в това направление е много полезна. Съпътстващата програма на научната конференция и на световния шампионат по фолклор включваше и майсторски клас «Акордеон Кравцов», воден лично от професор Николай Кравцов, едно от големите имена в световното акордеонно изкуство и създател на нов вид акордеонна клавиатура. Тази клавиатура е много усъвършенствана, виртуозна, дава възможност да се свирят по-сложни пиеси. За трети път децата участват и в майсторския клас на професор Николай Кравцов. Тази година той им показа характерни акордеонни техники за изпълняване на различни жанрови пиеси. И основен минимум от технически знания, които децата трябва да освоят още в начална възраст. Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». И тъй като това е първата ни ноемврийска среща, това означава, че ще я видим в пълния и регламент. Тоест, в началото ще си припомним кои бяха четирите песни, които се състезаваха за вашите гласове през месец октомври. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди, а в края ще видите и четирите песни, които ще се борят за вашето внимание и за вашия глас през месец ноември. Започваме всичко по реда си с припомняне песните на октомври. През октомври 2019 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Шопска китка». Видеоклипът е на младежка фолклорна формация от Извора към 74-то средно училище Гоце Делчев, град София. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча «Кучийка тича», изпълнява женска фолклорна група «Слави» към Народно читалище «Съгласие» 2007, село Жабокрът, община Кюстендил. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец октомври – «Любе Тодоро» от видеоалбума на квартет «Гаврово» към Народно читалище «Христо Ботев» 1923, село Драгановци, община Габрово. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец октомври». Слушаме песента «Прочула се Бела Рада» от репертуара на групата за автентичен фолклор «Здравец» към пенсионерски клуб «Свети Георги», град Поморие. Така изглеждаше класацията, сега дойде момента да обявя и резултата. През месец октомври най-много гласове събра «Шопската китка»
изпълнена от младежката фолклорна формация от извора към 74-то средно училище Гоце Делчев, град София. Честито казваме на изпълнителките и на техният художествен ръководител госпожа Маргарита Чурбаджийска. Слушаме ги със внимание още веднъж и се наслаждаваме на прекрасното им изпълнение. Лена Ленсе Приятели, стигнахме и до момента с менчето. Това означава едно, че е време да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат тези наши зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните и на първият от тях е изписано името на Бонка Кючукова от град Шумен. Честито казваме на Бонка Кючукова от град Шумен. Кой ще спечели втората награда? Слави Въпцаров от Свищов. Честито казваме и на Слави Въпцаров от град Свищов. Остана само още една награда и тя е за Стоянка Атанасова от село Кулата, община Петрич. Честито казваме и на госпожа Атанасова от село Кулата, община Петрич. Приятели, сега е време да обявя и първото предложение в класацията ни за новия месец, за ноември. Песента се казва «Кучийка тича». Да видим кой изпълнява тази песен, да си я припомним, тъй като тя и до сега е участвала в нашата надпревара. Шарена писана кучика, шарена.
Любе Тодоро. Това е песента, която е второ предложение в класацията ни за ноември. Изпълнението е на квартет Габрово. Формацията работи към Народно читалище Христо Ботев 1923, село Драгановци, община Габрово. Трето предложение в класацията за ноември е песента «Лена Лен Села». Изпълнението е на женската певческа фолклорна група Детелини от село Бачево, община Разлог. Лена Лен Села, Лена Лен Села, Лена Лен Села, ой леле лено бела, лено, ой леле лено, работна моме, ой леле лено бела, лено, ой леле лено, работна моме. Bye.
Слушаме сега като четвърто предложение и сватба. Изпълнението е на фолклорна вокална формация Дилмана, която е към Националния студентски дом в София. За да не се стоя, не ле, за да не се стоя, не ле, там на ми могла голяма, там на ми могла голяма, за да не се стоя, не ле, там на ми могла голяма. Не ми било, не ми стоя, не ле, не ми било, там на ми могла голяма, ле, голяма, ле, най ми било, Минутите на предаването изтекоха. В края трябва да ви припомня, че може да гласувате за една от тези четири последни песни, която ви харесва най-много, разбира се. Може да го направите на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ви каня пред малкия екран и следващата седмица по същото време, за да видите втората част от обзорния филм за световния шампионат по фолклор World Folk 2019.